стъписта, но ще се гледа след това. Случи се това, което Христо Иванов да се случи. Видя се, че има мнозинство, което макар и Христо Иванов има политическа воля и визията да приеме промени. Промени, за които и гражданското общество, и експертната общност са работили много години. И тук наистина трябва да отчетем факта, че в българската политическа система се показва зрялост за обединение около тези промени. Те по своето съдържание не са компромис. Те са много важна стъпка напред, не това, което днес получи гласовете на 61 народни представители. И от тази гледна точка това е резултат, за който дебатът се струваше. И усилията се струваха, това е резултат, който, пак искам да кажа, представлява обединение около правилните приоритети на политически сили, които сме били в много тежка конфронтация, но в крайна сметка показахме, че можем, когато става дума за такъв тип от приоритети, след много години да постигнем обединение. И тук наистина трябва да благодарим и на ГЕРБ, и на, разбира се, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и Движението за права и свободи, партиите и коалициите, които подкрепиха този законопроект. Ако се повтори резултата от днешното гласуване и на второто четене? Няма проблем. Няма проблем. Конституцията ясно определя мнозинствата. Един глас повече, но достатъчно, за да може да продължи процеса. Днес всички политически сили, включително от опозицията, бяха поканени да се включат със свои идеи. Има комисия, специално създадена конституционна комисия на паритетен принцип, в която независимо от размера на политическата сила, независимо от това дали са от опозицията или не, могат да участват във всеки един етап от процеса. Той е прозрачен и отворен за всички. Тяхен въпрос на тяхна национална отговорност да се случат не просто с отрицание, а с конкретни положения. Днес като е доминантата на целия разговор. Търсят се най-доброто решение. Няма нищо, което да е самоцелно и налагано. Търсят се наистина така обединение на мненията. В този смисъл може да се получи. Иванов, очаквате се това съдия прекоряване на проекта ви за Конституция, който днес преди от ППДБ, тъй като се чука така воля да не бъде 3 март сменя като национален празник. Например, господин Тома Биков говори против смяната на института за кабинет. Очаквате ли и какво за ваша бъде червена линия, ако се промени на проекта, съдържа в себе си различни промени в различни насоки. Някои от тях са важни, други са централни. Централните са свързани с съдебната власт. Останалите предложения така са не толкова важни за нас. Те са важни, но, например, що се отнася до служебния кабинет, тези текстове са нови, те са реакция на една нова ситуация в България. Там ще има много по-голямо поле за дебат, отколкото по, например, текстове за съдебната власт, където има уточняване детайли. Да, всички критики ще бъдат чути, ще бъдат отчетени. И аз се обърнах и трибуната на събрание и пред вас искам да го кажа. Надявам се професионалните общности, институциите на съдебната власт да се включат с конкретни предложения как да се подобрят текстовете, така че наистина се поздравим с едни добри текстове. Да обобщим, т.е. вкратце за вас червените линии са само, що се касае за законите за съдебната власт. Да, това е сърцевината на законопроекта и аз очаквам подобряване, очаквам работа, очаквам усилия за търсене на съгласие, без никакви драми, без никакво извиване на ръце и драматизиране, просто да направим възможно най-доброто. Чувствате ли се щастлив след